Здравейте! Казвам се Ема Георгиева и съм на 14 години. В момента уча химия и биология, защото едната ми мечта е да се занимавам с фармация. Освен това, много обичам спорта и преди съм се занимавала с плуване, футбол, танци, актьорско майсторство, гимнастика и конна езда. Другата ми мечта е да съм актриса. Имам опит пред камера, излизала съм на сцена и досега съм се снимала в 4 реклами. Благодаря, това беше всичко за мен. Ще се радвам да работим заедно.